Здравейте, симпатяги! Ние сме Ghost Ladies. Аз съм Веси. До мен е Дора. Зад камерата е нашия оператор Кали. Днес Рали е възпрепятствана и не можа да дойде с нас на тази локация. Намираме се пред един изоставен санаториум. Той е построен в началото на 20 век. Първо сградата е представлявала обществена баня. Впоследствие е надградена с пристройка, която е била предназначена за поликлиника. В нея също се помещава и психично отделение. Тук хората са лекувани с минерална вода и се смята, че тя е една от най-лековитите в България. И нека да влезем и ще се включим отвътре. Да. Вече сме вътре в сградата. Ще започнем да обикаляме по етажите. И ще проверим дали има някаква паранормална активност в този санаториум. Хайде да вървим. Ще пуснем и EMF-а. Така. Кали, ти ако не го виждаш, само ми казва и аз ще го вдигам, за да го... Добре, а само ръкавичките в кой ми останаха? Няма да ги слагам сега, но питам дали са. Мен. Да, окей. На къде ще тръгнем първо? Може би да обиколим първо първия етаж. Да покажем помещенията и на зрителите. Оп. Видя ли до жълто, че стигна? Мисля, че само Кали може би го видя. На камерата сигурно се записа, защото аз се мръднах. До жълтото стигна. Супер! Пак ли? Да. И Кали, може да снимаш тук колко да, може да стар снимаш, телевизор има? Това предполагаме било радио. Невероятно. Нещо натам има ли? Ема все пак ще минем. Добре. Айде да видим. Светиме на Кали от време на време отзад. Да, естествено. Аз за момента не съм включила фенер. Ние достатъчно осветяваме, така че... Да. Тук може би са някакви тоалетни, изглежда. Чакай, че се зачудих дали изобщо да надникна. Айде влиза. А тази врата не може ли да се отвори, или? А тази не може ли да я притворим малко? Какво има тук? Нищо няма. Добре, Метли просто за да може столове. по-удобно да... Не, явно. Добре, окей. Така? Да. Този главата. Да. Нищо. Все пак е хубаво да снимаме, защото главата. е интересно. Дори да няма активност тук. Басейнчето. Да спри. Да. Кали снима и после басейна. Тук е бил един от басейните в сградата. Тук е спокойно. Да, тук е спокойно. По-късно може да се върнем отново за един сеанс тук. Вече ще преценим къде ще направим. Да. И да продължаваме нататък. Забравихме да кажем, че нашия добър приятел Ники е с нас, който може да познавате от нашия епизод за резиденцията. Защото не го представихме в началото. Оп.
Има ли някой тук с нас? Да, ние знаем чрез EMF-а. Може да светнеш до жълтата лампичка. Може би после ще се върнем и ще разположим и други уреди тук в това помещение. Ето, даде. Да. То До път май до оранжево или? Не, или ми до се жълто видя до беше. жълто. Окей. Абе, май аз да си включа фенера. Ето. Светна пак до жълто, ама нямаше как Така, Кали да го Кали заснеме. докато излезне. Нормално. Все пак ние възпрепятствам пътя. Слушалките снимахме ли ги тук? Не сме, нека да ги... Те са били за такова. Ами честно казано, аз не мога да преценя за какво са били. За звукови терапии, може би. Нещо такова. Да, възможно е. Да, тук да видим. Или? Там имаше още май... Нямаше ли тук други стаи? Не знам. Имаше още една врата от другата страна, или? Айде Се да. бъркам. Не знам. Да. Какво? Погледнах към шкафа и никой ми вика, че е шкаф, ама просто... ми стори, че потропна. Мисля, че тук имаше още една на врата. време, иначе. Като влязохме, в дясно имаше още една врата. Само тук да не я осветяваме. Да. Да изчакаме Кали, защото вървим много бързо. Чакаме я. Кали, не снимай горе надписа. Само. Да, окей. А тук е... Това е било нещо... Управление на нещо. Тук най-вероятно са били съблекалните за басейна. Сигурно. Съдейки по многото шкафчета. И може би тук отпред са баните. Кое? Чакай. Тихо. Кое? Какво чу? Какво чу? Не. Отзад на тая. Айде да се върнем. Тук ли? Отзад съм чу просто, за 20 едно. Смисъл отзад. Ама не може да вървим малко. Тук се включи ЕМФ малко. Много малко. Я надникни тук отвън. През... Да има някой отвънка ли, бе? За всеки случай. Виж Просто ли някой? проверяваме. Виж ли някой навънка? Интересно. Добре, айде да продължаваме. Аз това гледам и по-бавно да стъпвам, защото ако има нещо да го чуем. Аз също ви предлагам и да вървим малко по-близо един до друг. Айде. Защото Кали върви по-бавно, за да не клати камерата. Аз се ослушвам малко. Да, ослушваме се. Тук е другия басейн. Направо.
Да. Виж колко Този, голям този басейн. басейн ми се струва, че е по-голям от предния, който снимахме преди малко. Май да. Изглежда. Или може би самото помещение е по-голямо и може би прави илюзия, не знам. Но тук е спокойно. Да. За момента няколко пъти. Да ми взема зрителите, че подсмърчам, обаче е студено. Да, доста е студено. Минусови температури. Мисля, че в момента и към 12:30 отива часа. Да, Точно. точно 12:30. Първам да се качим от основните стълби обаче. От другите, по-големите. Аз ще върна до тебе да ти пазя страх. Бе, като влезнахме се чуха някакви работи, но... Ние преди да влезем всъщност Да, чуха и преди да влезна. някакви шумове. Но да кажем, че е вятъра. Ами да, дай да видим на тук Чакай да какво мога. има и ние не се ориентираме много. Штракаш ЕМФ-а. Тука? Тук има спрей. Какво има? Спрей. Ами да. За съжаление са идвали и Извинявам други се. хора, които са рушили, изхвърли си боклуците и призоваваме това да не се прави. Да гледат просто. Да, Да разгледат и да си хвърлят. няма лошо да се разгледат тези места, но да бъдат запазени. Това баня ли е или не? Ами? Ами, тук има много шкафчета. Тук също са били някакъв вид съблекални за хората, които са посещавали банята. Тук има много стъклакали, ако искаш. Да. Ще прескачаме или натам? Просто внимавай. Леко само. И то тук реално да покажеш банята и няма какво друго. Елате, ела. Оп. Кали? Натам. На към банята. Ми свърши вече. Аз видях. И ти го видя, ама хората не го видяха. Другия път. Еми, аз просто дойдох да надникна какво има тук. Ела все пак хората да видят, нали, че ето това вече са били тук може би чешми, там душовете. Преча ли ти? Ето го. До оранжевото. Този път до оранжевото отиде. Ако има някой тук с нас, дай ни знак до жълтото. Направо. Благодарим ти. Може да спреш да даваш знак. Добре, иска да си покаже, че Ти само гледай така зад мене. гледам. Че много мраз да съм на врати точно. Добре, да. Айде, аз ще стана на вратата. Няма, айде. Ами да ходим Тръгваме ли? натам пък. Аз предлагам
Добре, да пуснем едно радио или какво да направим? Добре, айде. Дай къде? Къде е радиото са в раницата? Радиото е в раничката. Но въпросът е в кой джоб. Аз ще си взема обаче салфетките, че да не посмърчам само. Ами то е нормално. Ами да, ама със сигурност няма да е приятно. Какво кали? Спря, да. Нищо да е? В крайна сметка... Те първа предстои... Тихо. А ти пусна... Пак ли съм? Не, аз друго чух, но... Радиото как се пусна? Чакай, ще стане така, за да може да снимаш всички. Много странно как се... Не мога да ти кажа. Чакай, че ние нали си щупихме дисплея. Да, аз съм виновна, аз го изпуснах радиото и го щупих. Но се повреди само дисплея. Аз. Малко те обвиних теб, но после се сетих, че вкъщи аз го изпуснах. Може би така сканираш преди. Да, нека да пробваме. Не знам дали обаче или няма никакво значение дали ще сме до тази врата. Ами, ще стана все пак тук е светна по... Има ли някой тук с нас? Да, ни знак чрез EMF-а. Той даде, до жълтото. Може да ми отговориш и чрез радиото, което сме пуснали. Има ли някой тук? Не. Я го спри го. Кое? Сега чухте ли нещо? Какво чу ти? Аз чух като викове, като на деца на... Да, само че детски. Детски. Да. Аз това ти казах да го спреш. Добре. Той без това виж, че нямаше никакъв отговор. Ма да не съм, макар че работеше, след като видяхме, че дисплей щупен радиото, си работеше. Да, работеше по принцип, не знам и аз. И как се пусна в раничката? Нали, възможно ние да сме... Цветния ли светиш? Този да. Нали сега не съм на цвета. Ама свети с друг. Кой? Няма ли друг фенер? Смисъл да не съм с това. Да бе, с вартата, той е по-силен. Възможно е и просто в раницата, като сме тръгнали да го вадим, да сме го включили. Той се включи буквално току-що, чака се да го вади. Да. Смисъл, защото явно цъкна някакво копче. Възможно е. Най-вероятно пауъра. Да, възможно е. Не твърдим, че някой друг го е включил. Не знам това вие кое сте чули. Той ти си го чува, пък аз също не знам. Аз даже по някой път нали се чуди, аз ли нещо изтрещявам или наистина... И аз не го казах веднага. Аз продължих да го чувам и затова казах да спре радиото. Странно. А ти когато попита, какъв въпрос зададе на радиото? Дали има някой тук с нас? Веднага светна до жълто. Така ли? Абсолютно веднага светна до жълто, да. А то и на камерата се е записало. В крайна сметка... Има различни начини да отговаря. Дали с EMF, дали с Ще сама радиото. проверим, те първа започваме да обикаляме. Радиото този път да... Искате ли от тук да минем, за да не прескачаме тия стъкла? Нали от тук се минаваше, Ники? От тук? Да. Айде от тук тогава да...
Някой да не се нареже на стъклата. Дано не. Това казвам да минем от тук и по-добрия вариант. Иначе да не сте чули някакви деца отвънка, бе? Кои деца отвънка да сме чули? Откъде да знам? Кои деца? Нали, Може. хората няма как да добият представа за обстановката отвън около санаториума, но със сигурност не е за деца в един без 15, примерно. По принцип, да. И сега, да, един без 20. А и сега знаете колко хора са минали от тук? Като цяло не е някакъв главен път за минаване. Психотерапевтично отделение. Първо ще влезем тук и после отиваме натам. Ето тук Кали сега ще покаже в този коридор се намират помещения и всяко помещение е с отделна вана, където са извършвани различни терапии. Чакай, тук видя ли как се надули плочките? Чакай да видим и така. Не, няма нищо. Внимавай обаче. Те всичките стаи са такива. Нека все пак още една примерно да покаже. Ако искаш малко по-надолу, не знам, която прецениш. Те са абсолютно еднакви. Света на тъмта. Има ли нещо интересно? Ами всичките стаи са с кушетка и след това вана вътре. Да, продължаваме натам. Да. Просто исках да мина през всички, да видя дали някъде ще светне ИМФ-а. Внимавай. Все пак, че вървиш Да назад. не се очистиш, не всичко е на всяка цена. Ето тук зрителите ще видят, че... Да си махна фенера. Да, влизаме в психичното отделение. Психотерапевтично Да, отделение. по-скоро, да. Така все пак да обясним на зрителите, че предимно мълчим, за да може, ако се чуе някакъв шум, евентуално да го запишем на микрофоните. Да. Айде оттам по Ники да вървим, за да не се разделяме. Хайде. Първо в онази стая. И така, може да снимаш долу слушалките. Те са Тези доста са цели. запазени, да. Изключително запазени са. Обаче, Тук е светло. тук се опита малко. До зелената, втората лампичка. Елсън, хипноза. Ако има някой с нас, може да ни даде знак чрез този уред.
Събери енергия и светни до жълтото. А знаем, че има някой тук. Да, дадени знаци на първия етаж. Аз съм Дора, с мен са Кали, Веси и Ники. Дошли сме с добро и просто искаме да си поговорим с теб. Абе, Какво? откъде отидох на този календар? Ох, как ме Не стресна. се не виждаше целият смисъл, да тази да не е върху него. Не, кой е календар? Не. Не знам. Точно този. Не се вижда По принцип не се е виждал. Добре. Не, защото Да. тук аз като дойдох не, така не нямаше Не врата. погледнах, че се зачудих за календара, опитах да се сетя. Не. Тук има документи. Да, Да. със сигурност си беше така. Тук има диванче, посуда има. Има изключително много документи в сградата, амбулаторни листове. Шишенца на лимонада от едно време, Кока-кола. И тук няма кой знае колко интересно. Единственото, което Има четка за забравихме- зъби. Ами Калио. тук е била стаичка на някои лекари или сестри. Психозала. Тук ми стана много студено. Айде, Става че тук течение щупям някакво, прозорец. да. Внимавай. Кой кога да влезе? Да, той и на горния етаж имаше някакви графици. Така. Има някаква активност, но все още минимална. Да. Но в крайна сметка, каквато такава, не сме дошли да правим сензации, да лъжем, да нагласяме нещата. Разбира се. Ако не се получи, кой знае какво, поне хората ще видят сградата, ако им е интересно, разбира се. Забравих да спомена, че сградата самия санаториум е спрял да работи 90-те години, така че доста време е затворен. И все пак е доста запазена сградата. За толкова Ники, годишно. нещо има ли, че ме погледна малко стряскащо? Какво има? Леко, Кали. Леко пред тебе. Ето тук има още едни слушалки, но те са щупени. Но те са, да. Някой ги е щупил. Тук е другата част. Да. Тук има лични картони. Тук е била стая за пациентите. Има доста легла. Пардетата, виж какви са. Велурени. Да. Модерна работа. Било е. Със сигурност е било доста хубаво място, което Да. е помагало на много хора. Сградата наистина е много хубава, дори отвън. И жалко, че такива сгради затварят врати и после няма кой да се погрижи за тях. Само не разбрах тези черно-бели листенца какви са точно. Не знам. Идвате ли? Да. Тук е доста Тук е много студено. Става течение. Не, ще Тук е ви кажа. бил някакъв кабинет, не пише какъв. А това е... Интересно, нещо интересно. Зъболекарски стол, мивка, огледало. Кали сега ще снима. Аз си махна фенера.
Да. И това да го снимам после. И Кали зад Готино е. теб има заболекарски стол. Тук има доста шишенца. Да, Кали ще мине да ги заснеме. Включваме се отново, защото преди малко в това помещение цъкна EMF-а до жълто. И в същия момент на екрана на камерата ни изписа стендбай или нещо подобно, не съм сигурна. И се оказа, че всъщност ние влизайки в това помещение и в следващата стая, която е ето там, мислейки си, че снимаме, всъщност запис изобщо няма. Има ето тук до вратата, нали? Да, до вратата изведнъж спира. Ние си мислихме, може би 5 минути снимахме тук в това помещение, снимахме ето този уред, там лекарствата, които са. Следващата стая, където са седяли чаршафи и някакви други неща, които си съхранявали. И разбрахме в крайна сметка, че от тук запис нямаме. Да. Нямаме обяснение, не знаем какво се случва. Чухме и тропане. Чухме и тропане, не знам как да го обясниме. От сградата сякаш дойде, но в крайна сметка не можем да твърдим каквото и да било. Абсолютно. Не знам дали да не влезем там да покажем все пак стаята. Няма запис от там. Кали, просто иди да покажеш стаята. И гледай да не изпише пак стендбай. Което е интересно, че се случва в мига, в който светва EMF-а. Да. Доста интересно. Продължаваме ли натам? Хайде. Айде. Мене ми е много студ вече. Да, тук е много студено, защото от всякъде става течение. Не знам дали има, или ти ги снима сега за лекарския стол. Тук по тия стълби? Ами не, аз предлагам оттам. Тук имаше много стаи отвън. Добре. На психотерапевтичното отделение. Нека да ги огледаме всички и тогава да ходим по другите етажи. Това да знаеш, че някой ги е мятал тия ленти. Виж как са закачени на... Да. Чакай да не света с фенера, че преча. С периферията го видях до жълтото, може би на камерата се е видяло, така че продължаваме да... Дай първо, как ще вървиме по стаите? Не знам как така, що ние от тук ние влезнахме. тук бяхме. Тук бяхме, в тази бяхме, сега сме тук. Тук? Да, тук. Тук обаче... Ето тук също е било спално отделение. Обаче тук усеш ли как е топло? Тук може би не са почупени тук не става прозорци. течение. Да. Не, щупани са. А не, тук не. Не? Чукта ли тропането? Или Ники стъпва сега? Той. Стъпи. Сега Ники Няма. стъпи тук на една врата. Тук не са, бе. Тук са здрави. Не са външните прозорци са здрави. Да, външните са здрави. Само внимавайте там Да. малко по-напред. Знаеме с... Да.
че има малко неприятни Тези неща по палавници. входа. Я виж бе, леглата са номерирани. Да, 6-4. на пациентите. Аз чак сега го виждам. А това е където бяхме стаята с чершафите. Тая да ви... Да, реално ние бяхме в тази стая от другата страна. Да. Няма смисъл да я... Това е същото стая. Тук с памук. Айде наобратно. Тук никаква активност в тази стая. пак с това огледало. Ще да кажа, че има някой отзад, а Да, то тези огледало. огледала са малко неприятни. Стряскащи. Чакай да се махна аз и мефа да се вижда. Искаш ли си ръкавичките? Не, добре ми е към момента. Добре. Опа, извинявай. Няма нищо. Са Туалетни. туалетни, да, няма да влизаме по тези места точно. Ами, това беше отделението. Да. Да вървим напред. Ники, идваш ли? Тук какво има? Бяхме. Тук са... видя ли го, Кали, или? Тук са стаите с ваните. Продължаваме към третия етаж. Да влезем първо тук. Рентген. Оп. Винаги като обърна внимание на ИМФ, спира. Ами... Да ви пришвам на фешен. Кали дошли? Внимавай, само че има стъкла много. Ето от тук, ако искаш така хубаво, снимай. Аз ще спра Рентгена, фенера. ще мръдна. Аз спирам с фенера, да може да го снимам. Да. Който е запазен абсолютно целия. Ето там е управлението Това не ми харесва. на рентгена. Кой? По-дълго. Не знам. Тук има една интересна тетрадка, която е с благодарствени слова, които са от 88 година. Кали, нали тук това, което снима, не пише всъщност къде се намираме? Не пише, добре. Ето тук има и доста изоставени документи. Студено е. Студено Доста ми си е доста. студено. Да. Айде да ходим Но напред. това е. Има ли нещо там интересно? Калетка ще... Ами, не сме големи химици, така че не знаеме.
Внимавай. Ти през най-големите стъкла реши. Да, абсолютно. Какво? Тук по-така. Гледам, има много не. Снимай от вратата само. Тук има доста счупени бутилки с Ами с някакви прахообразни прахчета. лекарства. Мислим да не влизаме в тези помещения. Така, първо този коридор дългия. Искаш ли да Не, аз хвана си го единия? хванах. Не. Аз си ги държа и двата фенера, няма проблем. Ето първо тук да покажем какво има. Има ли нещо интересно? Са инжени. Просто кабинет. Тук е бил някакъв. Неща. Кой си изкашля? Какво? Кой си изкашля? Аз? Ами кажи ми, че си ти. Току-що, сега. Да. Добре, слава Богу, защото вече Защото щях да ти по припадна. принцип да чуваш По принцип неща, които чувам ние не някакви чуваме. неща. Оказа се, да. Калия тук може да снимаш, има доста лекарства. Как? Някой е въртял долу тук. Шишенца. Тук и в този коридор мирише и по-особено. Просто си мирише на... То направо от сега вече си ме удари. То се усеща, гърлото. Да, тежка миризма се усеща. Тук какво има? Става как се носи. Ама чакайте се пак да ги Тежко показваме лекарство. една по една. По-скоро само от вратата обаче. Много тежко на лекарство. Направо чака. Да. Тук мирише много лошо. Точно, да. И ти става изключително гадно. Тук е лабораторен лекар. И то виж, че постоянно се дига. Да. То Прах. може и на камерата да се вижда, не знам. Тук пише на вратата парафино лечение. Ох, как стреснах. Тук няма нищо, освен счупени шкафове. Ама все пак Ники влезе тук и е хубаво и ние да влезем там, защото да не си вдигаме излишен шум Хайде. един на друг. Той излезе на терасата да не се стреснеш. Добре. Това е физиотерапевтичен кабинет, Ето тук виж цял шкаф с пак но са лекарства. празни. Шишенцата са празни. Употребявани. Ето тук виж. Да, тук ще покажа кабинките, където са им включвали различни апарати. Бипулсатор. Внимавай да не се спънеш. Виж това да мога да го снимаш нещо интересно. Какво?
И това е някакво управление на Е така по-далеч. някаква машина. Аха съм. Пуснах нещо. Няма да пипаш тук. Чувате ли? Таймер. Това е някакъв таймер, да. Добре, стига. Спря ли? И работи след толкова години. Интересното, че след толкова години таймерът тръгва. Да. Ето на таймера няма какво му се развали. Но там има ли нещо Ами интересно? не знам, или... това някаква машина ли е била някаква или лампа, не мога да преценя. Нека Кали да снима направо и да да го продължаваме. снима просто и да продължаваме напред. Ники, спри, защото това ще ни стряска после, ако го чуваме. Добре. Вземи си го за вкъщи. Тръгваме ли? Тръгваме. Това беше шега, нали? Не взимаме нищо. Естествено, че се шегувам. Не взимаме, не рушим. Да, но по някой път хората, нали, са доста критични и приемат всичко за... Чиста монета. Да, така че да уточниме. Да, нищо не взимаме. Ето и това е някакво управление. Ами това е тук от машините, които са им пускали. Повечето знаеш, че са с ток. Москва, виж има картичка от Картичка Москва. на Москва, да. А вестника е от 96-та година. Ами те, много и от машините 76. бяха руски, ако не се лъжа. Да. На част от тях видях руски надписи. А тук какво течение става? Жестоко. Ужасно. Направо ти казвам, измръзнах. Тук има ли нещо интересно? Има някакви документи. Абсолютно нищо. Да, просто ще пак снимаме да така покажем. стаята. Ето тук има изключително Махни много си картони. фенерчето само. Да, махам го, да. Доста картони на пациенти. Туалетна. Това е туалетни. Тук няма да влизаме. Това също, нали? Да. Аз и не бих влезнал. Разбира се. Предвид състоянието, Кой е тази стая? функционален кабинет е било. Функционален. Ми така според тези... Надписи, да. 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 Да, между другото. Това не е запазена. Интересното е, че ето тук даже има и от 88 година. Много ми е интересно как тези листчета не избледняват, не се изтърква надписа. Кали е тук, може да снимаш. Ами не, действително, погледни, те са като току-що писани. Изключително са запазени. И тук са стълбите за надолу. Ние да се върнем на там, защото там имаше още един дълъг коридор от едната страна, нали?
Напред ли беше? Какво? Кое? Нищо? Защото се спря за това. Не, нищо. Ето и тук има някаква стая, но също има много разлати неща вътре и просто отвън я покажи. Просто от вратата само. Да. Ние тук дойдохме. Да, нали? Натам трябва да се върнем и имаше още един коридор. Да. Да, ще се качиме, но въпросът е про... Не знам дали се видя. Светна пак до жълто, ама много за кратко. И тук е било рецепция, най-вероятно. Да. Да, вдигам го. Тук как мириш? Какво има тук? Да. Ами, Кали само просто Кали само, на бързичко да влезне и да до там, дойдеш да ето снима. тук да покажем нещо. Искам. Защото много тежко мириш. Да. Изключително. Искам ето това да снимаш тук. Ние имаме предположения какво е точно. Но ако някой все пак, ако някой знае... Да, ако някой от зрителите знае какво е предназначението му, нека да ни пише в коментари. Гадост. Мириш една зъболекарче. Да. Чухте ли го това? Какво? Те чуха нещо. Изтропа нещо. Като на ламарина. Ти като си скачил каните, то ти заглушава. Да. Изтропа нещо на ламарина. На ламарина. На мен това ми се чу. Добре, отиваме ли някъде натам или ще обиколим този етаж и тогава не знам. Аз съм убедена. Заклевам се, че беше... Ние знаеме, че нали... Дай да си разгледаме етажа и ще слезем Айде. да видим някой да не... А? Може. Тук... Светна ли? Аз не видях този път. Ма си се чу така готино. Кали, ако искаш, така просто покажи стаята и... Ти затова не мога да чуеш, защото си се качул. Да, аз за това не исках да си слагам шапка. Да, защото не мога да чуеш. Защото ти приглушава слуха. Ай, хубаво все пак да чуеш. Естествено. Ето, от тук. Кари, снимай го, ама само отвънка. Заболекарския кабинет. Много сериозно сега съм учил на заболекарски. Да, абсолютно. Тук мирише на... Като на действащ заболекарски кабинет, останала е миризмата все още. След толкова много години. Той има доста лекарства вътре. Кали, покажи, ако искаш. Искам да покажем все пак стаите, за да хората да са сигурни, че нали, няма хора. Аз, когато гледам такива епизоди, винаги си мисля, че има скрити хора по стаите. Ако ти говориш, ми се чу, че някой говори долу. Така ли? Така Айде ми се покажи чу. бързо тази стая и съседната и да слизаме надолу. Сега, разбира се, мога да си въобразявам, само че малко ми се чу, че като мъжки гласа, да я знам. Между другото, колкото преди сме си мислили, че си въобразяваме, после преглеждайки записите,
Не си го. Хич не си въобразяваме, да. Докато ти говориш, просто ми се чу, че е едно от долния, по-долния етаж, мъжки глас. Ама нещо примерно с едно-две думи каза и до там. Пак казвам, може да си Напълно въобразявам. възможно е. Ето тук също няма нищо. Функционален Затова кабинет. ви предлагам по принцип да... Какво? Я спете в нея. Какво има? Първо ще видях отражението мърдане. Аз е било някаква. Възможно е, да, Я да погледнем. да е оптична илюзия. Елте до прозореца, да изгасиме всичко и да погледнем. Да. Ако искате, ние може да слезем и додолу, все пак да провериме. Я няма ли това? Или се обърни наобратно просто. Леко. Да ми свети... Не. Това? Няма. Не от микрофона. Ага, не, май. Не. Айде. Тръгваме към 4-ти етаж. И после слизаме надолу, защото чухме някакви гласове. Така ми се струва на мене, че съм чула, но Добре, ние сме не длъжни мога да твърдим на 100%. Ние сме длъжни да провериме. Някой от вас ли беше? Кой? Не знаем. То. Ние ходим, не знам. Да, вие ходите да поне. Опитваме се леко да стъпваме, нали, да... Тук има някакво покривно помещение. Какво е тръба, бе? Тук има някаква... Аз пък тръба. Да, ако няма нищо интересно да продължавам. Да, добре, отиваме. За да си слезнем да проверим все пак. И тук на последния етаж е много студено вече. Изключително. Да. То отворено. Да. Реално това е. Тук няма кой знае какво. И това е тук за упражненията, не ли? Долу има снимка. Виждаш ли? Какво има? Ето тук, къде цвета, има снимка на човек черно-бяла. Червено ли? До червено. Продължава. Човекът от снимката ли е с нас? Дай знак до червеното. Ето я там. А, да. Да ще мръдна да я видите. Да, с китара. Да. Има ли някой тук с нас? Точно когато показах снимката на другите и EMF удари до червено. Възможно е да е свързано с човека от снимката. Може и да съвпаде. Възможно и да не е, да. Ако искаш, покажи ето това помещение. То е края на сградата, мисля, че това помещение. Дай да слизаме надолу. Да, това е края на сградата. Така. Продължаваме ли надолу? Ох. Аз ви предлагам да слезем на първия етаж да видим какво се случва. Просто стъпваме по-леко.
студено. Те са си минусови температури. Решихте да огледаме тук ли? Тук няма никой. Не, просто искам да огледаме смисъл. 2 пъти чувам да тропа Да, нещо. да. И гласове чути. Да. Да ходим надолу. Аз сигурно не съм добре. Не, глупости. Не. Сега не знаете ли чувам. какво мислите? Вие ще го помислите за вода. Все едно си в болница, има много сестри и си говорят помежду си, заклеям се. Помежду си се. Помежду си. Ама като на филм човек. И аз затова така малко се загледах и викам, аз ли поудявам. Тя Кали затова каза да спрем, между другото, защото Кали е чула нещо. Ама аз го чувам някакво много далеч. Искате ли да слезем? Аз искам на първия етаж да Хората слезем. според мен ще ме помислят за луда. Хората, които не мислят за луди, могат да не ни гледат. Няма проблем. Ние никого не караме на сила. На който му е интересно, гледа. Точно това чух. Който Все не. едно сестри в отделение си говорят, само че супер бързат. В крайна сметка, докато човек не дойде и не изпита на собствен гръб тези неща, Така е. ще правим, да, просто искахме да обиколим сградата, да видим изобщо някъде ще даде ли знак за активност. Имаме Да. до втората лампа, но пак е нещо. Да. Какво? Това го чух и аз. Какво? Човек някой си искаш ли? Заклея се чуха, нали? Хора, някой си искаш ли там, бе? Там? Обаче женски глас беше. Заклеп се оттам някъде. Добре, сега ще отидем. Тук навън Чули всичко е го? окей. Е така. Да. Има ли някой навънка? Както аз чувам разни неща. Луди ли сте, как не чухте, че някой кашлява? Аз в този момент нещо говорих за ИМФ-а. Да, но ние с ги го чухме. И затова не. Аз Чух го супер силно, тук, що някой се изкашля супер силно. Има ли някой тук с нас? Има ли някой в сградата? Да не се изплашим взаимно. Направо настръхнах, честно ви казвам. Ма това някакъв майтап ли е, човек? Абе, с тия, бе, ние се връщаме Супер отгоре. силно се чу току-що. Я малко да замълчим. Никис. Чу се двойно изкашляне, не веднъж, 2 пъти, един след друг се чу изкашляне. Аз първите пъти наистина не го чух. И понеже... Има ли някой в сградата? Добре. Това не е нормално. А сега чули, когато се погледнахме с тебе, ние с това се погледнахме реално. Ама женски или мъжки? Женски. Женски и аз. Женски.
Сега няма така, Женски. Аз поне го чух на женски. Защото има разлика, нали сега ако аз Има, изкашам и аз ти също го изкашаш. чух, когато погледнах Женски го аз Ники, чух. беше женски. Ама то Аз не беше. съм сигурна сега на къде да поемеме, честно ви казвам. Беше. Оттам се чу, реално. Към тази страна. хубаво, ние оттам дойдохме. Ние току-що Ние току-що идваме оттам дойдохме. А хора, отвънка, Ники, ти погледна ли отвънка хубаво? Яла да видиш, да се качиш на прозореца, да няма някой Какво, отвънка, Ники? бе. Ники, На аз се качи да прозореца видиш се качи, отвънка тук. какво се случва. Отвънка да видиш. Не, просто ти ако да се искаш качиш толкова да не. светнеш, не да излизаш. Стига това не е Не, нормално. това не е нормално. Аз действително първите пъти не го чух и когато се спогледахме с Ники, преди малко, не само да си правя пасата, аз ще си ги оправя. Ма не, то кой да има тук, бе? Часа, чакай да видя колко е. Часа е 1:30. Искам да си пребера само пасата в якито, за да не пречи на микрофона. Добре. Секунда. И да ходим. Ама дали се е чул тук от пролета, ще отговоря. Де факто, точно тук. Хора, ние току-що обиколихме абсолютно цялата сграда. Всичките помещения, опитахме се да покажем, почти съм сигурна, че показахме всички помещения с камерата, нали? И няма никой в Излизаме сградата. тук. И ние току-що дойдохме оттам. Реално те хората ще видят, че ние, нали, дойдохме оттам. Изведнъж И преди някой се малко изкашля. кашлянето се чу оттам. Ако И в момента искаш- седим като олигофрени и се чудиме на къде да тръгнем. Да, искаш да оставим един рем под един дедбел. От тук предполагаме, че от тук сме го чули. Защото на мен наблизко ми се Не, чули. от тук го чухме. Не сме го чули от тук. Не, казвам, че от този коридор, защото мен ми се чу близко. По принцип... Не знам, вие втория път, аз защото не чух. Втория път се чу много силно, когато аз предния път не го чух. Аз го чух втория път и беше двойно и така... Извинявам се на хората, нали, на микрофона, че го правя това нещо, но показвам какво съм чула. Дай да сложим един рем под и дедбел. Направо Вадим съм от раницата. Дали го сложим тук, Никола? Изкарахме ремпот и дедбел. Ще ги разположим някъде тук из коридорите, откъдето чухме някакво изкашляне. Ма чакай да не я оставяме сама така. Идваме. Ма не, аз се чуда къде да... Дали да не сложим на стълбите? Дали на първото стъпало да не сложиш нещо? Само, че мене... Можеш ли да хванеш Какво да хвана? дедбела? Дедбел. Добре, сложи го това. Къде да го сложа? На първото стъпало. Добре. Просто защото щях да изпусна нещо от всичкото. Така. Чакай, че е това от тебе. Показваме, ако нещо се доближи до към банката, ще издаде този звук. Отиваме да разположим... Какво казваш? Защо да са на едно място? То не е ли тъпо да са на едно място? Само не дай да го таковаш повече, защото... Ако има някой тук с нас, може да докоснеш някой от уредите, които сме разположили. Ремпода с антенката, като се доближиш до нея я пипнеш и дедбела също може да се приближиш над него. Кали, ако искаш да... Не знам всъщност как ще... Така не хващам да хода и двете. И ЕМФ-а. Да, Тя камбаната ще се чуе. Какво? вече малко как да се чуе. Или какво да се чуе? Да. Ако искате... Служи ли тук нощната? Искате ли... Рейнджер ли? Искате ли тук да
сложим нощната камера да снима към REM-пода, ние да отидем на там, тук да пуснем едно радио, а пък нощната да снима или пък Кали ще е тук на стълбите и ако... Оп! Айде бе, Да, точно. това не го очаквах. Може ли да се преместиш сега на REM-пода? И се неща. Уреда с червената лампичка и антенката на вратата, която сме поставили. Дай да ще заложим нощната тук в ъгъла. Аз ще сложа така, че да може да... Оп, Да, точно така. хареси към банката. Какво да и да си имаме фана там? Дай ще сложим тук нощната. Може ли отново да ни дадеш знак, че си тук с нас? Ние сме дошли с добро, искаме просто да си общуваме и да разберем повече за това място. Светна до червено, нали? Светна до червено. Добре. Не е така, глупости. Обърках. Искаш ли да пуснем радио, чрез което можеш да ти задаваме въпроси и ти да ни отговаряш? Ако искаш, дай ни знак с един от двата уреда. Я светни с това. Това нещо май иска долу. Така ли? А другото също ви. Може би не иска радио, не знам. Това беше знак, че не иска радио и потвърди, че не иска радио. Добре, Или? няма. Не мога да преценя. Може ли отново да ни дадеш знак? Сега ще те попитам конкретно. Искаш ли да пуснем радио, с което може да си контактуваме? Ако да, удари към банката или дай знак с този уред, който аз държа. Да се ли няма? Не е изключило. Мълчи, виждате ли? Като кажа за радиото, Не иска. Ами явно, добре, няма да пускаме. поне Вземи тук това. няма. Тук няма да пуснем радио. Обаче микрофона забравих. А можеш ли да се прехвърлиш върху другия уред, Другия фенер. който е зад тази кафява врата с една антенка, която да докоснеш? Ти ли си жената, която преди малко чухме да се изкашля? Моля те, дай ни знак, ако си ти. Няма знак. Може би не е. Аз предлагам да ходим надолу, а сега тук ще видя как ще... Сега ще сложим... Тук няма. Ама, виж сега. Аз ти предлагам да снимаш по-скоро REM-пода. REM-пода, защото няма шанс да хване и REM-пода и към банката. Ще разположим една статична нощна камера, която да снима REM-пода и тук... Обаче, дали да не я сложиш, виж? Дали е тук да не я сложиш, да се хваща и там помниш ли, че удари на червено и там въгъла в дясно? Коридора ли? И МФ-а, да. Само, че то, нали знаеш, че ще е ниско това. Няма Чакай нищо. да видя. В момента просто разполагаме с такава стойка. Нямаме друга. Не знам дали няма да седи така. Я... Какво? Между другото, вижте ли, че спря? Дори към банката спря. Е така, освен. Според мен е така го пускаме това. Да, пускай. Колкото да се вижда REM-пода, ако се включи. Ние не, че няма да го чуем, но все това пак хората добре, да бе, я видят... чакай. Какво?
Искам да ви кажа, че бактерията има една чертичка само. Тя е Тя е чисто заредена. нова, бе. Вчера сме зареждали абсолютно всички Абе, батерии, това уреди. има една чертичка. Вчера съм я свалила от зарядно. Не, аз имам още една. Добре, ние няма ли да сме ето тук, така ли, че тук ми искаше да пуснем едно радио? Да, там можем да снимаме. Отново само си да тук прибера с нас. Споменах радиото. Приемам го за да, за положителен отговор. Така че сега ще го пуснем. Надяваме се да успеем да получим някакви отговори. Аз предлагам първо да си го пуснем така да се чува радиото. СТС метод ще направим малко по-късно, може би. Може би. Или Зависи. след мъничко, не знам. Сега ще включим радио. Втори опит с радиото. Първият беше неуспешен. Има ли някой тук с нас? Да сме на сканирането. Това не е нормално. Дори не се хващат каквито и да било чистоти радиа. А без тях няма как да получим. Има ли някой тук с нас? Или не искаш да говориш чрез радиото? Както даде знак с камбаната. Не. То сякаш не работи нормално. Ето стига, последният път го ползвахме си Не работеше. работеше, да. Понеже отдеве споменахме, че съм щупила дисплея на радиото. Радиото след това си работеше, ние сме го ползвали след това няколко пъти. Няма да го бъде. Чудим. Наем. Има ли някой тук с нас? Десет. 10 човека сте тук. Не човека, извинявам се. 10 души сте тук. В тази сграда ли? Десетина ли каза пак? Аз чух стига. Вие чухте ли какво каза? Какво? Да се махат, мисля, че чух. Да се махат. Всички. Притесняваме ли ви? Ние наистина не сме дошли с лошо. Аз съм вес. Искате ли да говорите с нас? Настръкнах от този глас. Не знам дали го чухте. Колко души сте тук? Петдесет. Дай ми листчето с въпросите. Искате да говорите с нас, нали? Ние сме дошли с добро. Аз съм Дора, с мен са Веси, Ники и Кали. Здравей. Само да кажа на зрителите, че това е на AM чистота, а не Да, FM. не е на FM. Как се казваш? Аз чух Деси или Денис. Лекувам ли си в този санаториум? Не съм.
Защо сте още тук? Защо сте още тук? Какво ви задържа? Починали ли сте в тази сграда? Не, казвам, не съм нещо. През коя година си бил тук? 70-та. Беше ли тук доброволно или на сила? Доброволно ли беше тук или на сила? Някой нарани ли те, докато беше пациент? Има ли нещо страшно, което си преживял тук? Беше ли подлаган на лекарства или процедури против волята си? Някой от вас агресивен ли е? Искате ли да общувате с нас? Какво виждаш около себе си? Всичко. Или всички, аз чух. Къде си сега? Знаеш ли нещо за санаториума? Говорят нещо, къде чувам, къде не чувам. Не разбираме много. Чух, че някой стъпи се едно. Сега се едно някой настъпи като стъкло или е такова мазилка или нещо. Да, ела светни, че нямам фенер. Ами... За да стъпи нещо, трябва да минат някъде. Да, да. Ако е истински човек реален. Аз казвам, Ами, че получихме чух като някакви. стъпка, не... Получихме някакви отговори. Сега Когато се зададах, преглеждаме зададах записите, ще- не всички въпроси, защото не можах да чуя ясен отговор и ако не чуем ясен отговор, другите въпроси просто няма смисъл да се задават. Единственото, което аз чух е, когато ти попита колко души сте тук, чух 50 за годината, ама 70-та. разбира се, абсолютно различни може да са отговорите от това, което в момента чуваме. За годината чух 70-та, почти съм убедена, че чух 70-та. Той на микрофона ще се вижда. На камерата Да, най-хубаво със се сигурност. вижда. Казваме в момента какво сме чули и когато попита какво виждаш около себе си, чух всичко или всички. Едно от двете беше, да. Но имаше един много неприятен глас, който да. каза да, не помня Определено. на какво, но беше страшен глас. ЕМФ. ИМФ-а не го видях, защото обяснявам.
Честно да ви кажа, си стана 2 часа. Най-интересното е, че радиото не работи по начина, по който трябва да работи. Сега на FM. Нищо не се случваше. Което е странно, не знам. А на AM по принцип... Да знам, важното е, че все пак получихме някакви отговори, ще ги прегледаме. За съжаление, Ремпода не се обади. Не. Аз единственото, което ви предлагаме, ако искате, зад Ремпода да влезем там, където светна ИМФ-а предния път на червено. Ако искате, ако не искате, няма. По принцип на мен ми е много студено, но хайде. И на мен ми е много студено. Ако искате, просто за 5 минути ще тръгваме и това е. Да, и ще приключваме епизода, тъй като доста се намръзнахме. Действително е доста студено. Къде беше следно? Е тук зад Ремпода. Те камерата нека си снима. Нека да. да си седи, да. Тук ли? Кали, само внимавай. Даже виж колко близо минах до Не, Ремпода да си- и мен дори не ме улови. Аз го прескочих и... Там в дъното. Още Излезте от натам. стаята. Ух. Няма нищо. Ето тук одеве светна до червено ИМФ-а пред тази врата. Ето го пак. Чакай, ще пусна тук. Иска не е баш до червено, но пак даде знак. въпроси, които да питаш. Дай нещо, ще измислиме в движение. Защото тези, които са на... Чакай, Само го всъщност. включи. Пускаш си Къде го беше в- микрофончето? Добре. Ако не си пациент на санаториума, работил ли си тук? Някой от служителите ли си бил? Лекар ли си бил тук? Да. Каза нещо, но на микрофона ще се чуе какво. Акушер ли каза? Не То ще тук не е глас. било... не. В психичното отделение ли си е работил? Правил ли си неща на пациенти? Правил ли си неща на пациенти, за които съжаляваш? Идвали ли са хора тук против волята си? Чух тропане аз отвън. Точно и аз това казах. През радиото, което бръмчи жестоко. Там ще тропне. Ти ли издаваш шумове? Пусни фенер. Аз? Може и да си измислям вече, нали? Малко обича ви пък камерата. Дай това ви да се. Наистина ли водата в този регион е толкова лековита? Да, майка си. Дали не вижда? Виждаш ли ни в момента?
Не каза. А чуваш ли ни? Чуваш ли ни? Какво чух аз? Пречим... Хубаво се чу, аз говорих. Пречим ли ви в момента? Притесняваме ли ви? След малко ще се тръгваме, няма да ви притесняваме дълго време. На Просто- колко? Питай на колко години си. Може ли да ни кажете на колко години сте починали? Има ли адски рай? Има ли прераждане? Всъщност, знаете ли, че сте починали? Осъзнавате ли го? Не. Това беше най-ясният отговор, мисля, до момента. Не съм. Ми стана ми... Стана ми гадно. Стана ми неприятно нещо, не знам. Благодарим за отговор. Благодарим ви за отговорите. Извиняваме се, ако с нещо сме ви притеснили. Ще си тръгваме след мъничко. Айде спираме радиото. Получихме добри отговори. Най-ясният беше не осъзнаваш ли, че си починал. Най-ясният отговор беше не. Да, между другото. Какво се каза, не съм? Не. И не съм, нали, да. Ай, И в интерес на истината ви ще спря... А видя ли по едно време обаче ЕМФ-а, Айкали ще кажа... Ти преди го видиш 5-6 пъти го направиш. Така ли? До коя лампа, че аз не видях? Жълто, оранжево може би. Добре, супер. Айде Аз да просто- излизаме. Да, айде от тук да излизаме и да си събираме нещата. Събираме Снимай, нещата, ако искаш все пак до там. Само, че някой с фенер дали може, защото аз нямам. Доста често точно в момента преди отговаряне, тогава се тъжи. Искаш ли... Ето, айде. Айде, аз съм за тебе, просто нямам с какво да света. Добре. Но според мен доста добре стана. Учихме Крайна сметка, отговори. каквото такова. Това беше края на нашия епизод. Дано да ви е харесал. Ако е така, ударете един палец нагоре. Ако подобно съдържание ви харесва, моля абонирайте се за нашия канал. И естествено, ако имате някакви предложения за подобни локации, места, на които би ви било интересно да отидем и да изследваме, пишете ги в коментарите. Благодарим ви, това е от нас. До нови срещи!